Добър ден! Добре дошли в подкаста на Епицентър. Днес разговорът ни ще бъде с Костадин Костадинов, но не за политика, за история. И разговорът ни днес е породен от един скандал, който гръмна снощи в ефира на Нова телевизия, когато той гостуваше на водещата Лора Крумова и изведнъж се получи остър сблъсък на тема каква е ролята на граф Игнатиев за обесването на Васил Левски. Лора Крумова си позволи да каже, че граф Игнатиев, цитирам, е работил за обесването на Васил Левски, което предизвика абсолютен емоционален стрес на Костадин Костадинов. Искам да кажа, че тази тема не за първи път е предмет на дискусии. И затова днес разговорът ни ще бъде с докторът по история Костадин Костадинов. И ви питам директно, доктор Костадин Костадинов, има ли роля граф Игнатиев за обесването на Васил Левски? Не. И не само, че няма роля, но нещо повече. Посолството очевидно по това време, руското посолство в Цариград, е имало роля, за да може да бъде запазена една голяма част от организацията на Васил Левски по това време, вътрешната революционна организация, която е била на практика разгромена от турците, тъй като след като те хващат Левски, тук е момента да направя едно уточнение, за да разбием един мит, който много сериозно се е вкоравил в, както се казва, плътта на българската историческа памет, че Левски е бил предаден. Няма нито едно доказателство за това, че Левски е бил предаден. Всички косвени признаци сочат за друго, че е бил заловен случайно, защото когато той е хванат от турците, когато е пленен, в началото, докато го съпровождат до Ловеч и преди да разберат кого точно са хванали, той е съпровождан буквално само от няколко заптиета. Тоест те са мислили, че е един от многото... Те не знаят кого хващат. Точно така, да. Един от многото бунтовно настроени българи, които тогава са пълнили турските зандани постоянно. Те не са знаели кого хващат, но вече след като разбират, започват да разплитат мрежата покрай предателството на Димитър Общи, в резултат на което се стига до ситуация, в която почти цялата революционна структура на Левски е арестувана. Има един много интересен момент, който е описан после от биографите на Левски, те не са един, не са двама, когато правят очна ставка между него и затворените, арестуваните българи. Всеки един от тях, те се отричат взаимно един от друг. Левски казва, аз този човек не го познавам, никога не съм го виждал. Да. Неговите хора също казват, този човек не го познавам и никога не сме го виждали. Което, между другото, е разбиващо пък един друг мит за предателството в българския народ и за това колко много предатели има сред нас. Тя така е била изградена организацията. Да няма познаване един на друг, за да може да не се получи... Но факта, че никой не предава Левски. Никой не предава Левски. А те са били вече са били вкарани в затвора. Всеки един от тях е знаел, че над него тежи в буквалния смисъл на думата дамоклевия меч и може всеки един момент да бъде обесен. Нито един не предава Левски. И тъй като в русофобските, в еничарските среди се цитира един документ, който е една телеграма от руското посолство, където се казва за това, че граф Игнатиев пише в своя доклад до княз Горчаков. Точно така. Той пише, че Великият везир се вслуша в нашите съвети и затова Софийската афера завърши с щастлив изход или нещо такова. С радостната вест за смъртната присъда на Васил Левски. Не е радостна вест за смъртната присъда. Там вътре се казва следното нещо. Там там името на Левски въобще не е споменато по това време. Имайте предвид, че Левски към момента, в който е заловен, това е важно да се каже, към момента, в който Левски е заловен, за него турците подозират като фигура, знаят, че има някой там, който ходи, шета напред-назад, знаят, че се нарича Дякона, но не знаят кой той. Вече са почнали да разполагат с неговото описание. Тогава по телеграфа вървят вече първите кореспонденции между столицата и провинциалните центрове на Османската империя и се знае, висок рус мъж, може би с тънки мустачки, облечен в европейски дрехи и така нататък. Това е първото описание, което е изпратено по телеграфа за турската заптийска служба. Но въпросът опира до друго. В тази ситуация самите турци не са били запознати с това, че съществува революционна организация. Те не са подозирали за нея,
а само са имали смътна представа, че има някакъв там дякон, който ходи да буни народа. Руснаците пък хабер са си нямали от това, че съществува още фигурата на Васил Левски. Те дори не са знаели. В крайна сметка това е конспиратор, той се крие. И поради тази причина всички приказки, които обясняват как едва ли не руското посолство има отношение, когато става цялата тази ситуация обаче, руснаците се намесват, за да няма много смъртни присъди. Целият процес завършва с една смъртна присъда. Това е смъртната присъда на Левски. Може би и нея нямаше да има обаче, ако Левски не беше направил самопризнание за това, че е убил един предател, който е заплашвал да го издаде в Ловеч. И за така нареченото ратайче, макар че той е бил вече 19 годишен младеж, да. Точно така, нали, то в някои извори даже едва ли не се казва, че бил убил дете. Между другото, тук е другото нещо, което сега ние ще бръкнем надълбоко в най-мръсните антибългарски конспиративни теории. Една от другите теории твърди, че всъщност Левски е детеубиец. И че той е обесен съвсем справедливо от турския съд. Макар че причината Левски да убие Ратая е за това, че той е заплашвал да го издаде на заптиетата. Левски обаче, бидейки дякон, той е бил замонашен. Той е бил много вярващ човек. И за него убийството очевидно много му е тежало като грях на сърцето. Когато го изповядват, той казва две неща. Първо, отче споменаваме в молитвите си като дякон на Игнатия. И второ, казва запали свеж за душата на... И казва там името на младежа, когато е трябвало по принуда да убие, защото е щял да го издаде него. Очевидно е, че той имал в себе си тази вина, като вярващ, дълбоко религиозен човек, какъвто е бил Левски, което между другото ние много подценяваме в нашата история, тъй като тя, по-голямата част от митологията около апостола на свободата е изградена в времето след 1944 година и там на неговата религиозност не се наблягаш толкова много. Той е бил много вярващ човек. И очевидно това за него е било проблем. Той си признава това убийство и заради това е осъден. Всички останали обаче не признават нищо, той самия не признава, че е вършил някаква революционна дейност, в резултат на което другите не са били осъдени на смърт. И тук идва вече големия въпрос. Вътре в тази телеграма, която коментирахме с вас, се казва, че Великият везир е послушал нашите съвети, а не се е подвел под съветите на Митхат Паша. Да, Митхат Паша по това време управлява Северна България. Митхат Паша е един от най-големите българомразци в Османската империя по това време. Той самия между другото по произход българин, само че по-мюсюлманчен. И като всеки еничерин класически, изключително много мрази народа, от който е произлязал. Никой не си задава въпроса защо всъщност Левски, след като е заловен в Северна България, е закаран не в Русе, където е Вилоетския център, а е закаран в София. Закаран е в София, за да не го съди съда на Митхат Паша. Митхат Паша щеше да ги избеси всичките. Митхат Паша е бил такъв българомразец, че той е бесил българите като за добро утро. Благодарение на намесата на руското посолство, както разбираме, на практика всички запазват живота си, с изключение на самия Левски, когото не са успели да спасят. Добре, къде се появява ролята на граф Игнатиев? В 2016 година Иво Инджев, това е първият човек, който пуска този мит, този слух, че граф Игнатиев е истинския палач на Левски. Като неговият мотив е, че именно по негово настояване е съставена тази комисия от българи и че на всички тези българи се внушава, че Васил Левски е всъщност убиец и крадец. Това са в тезите на Иво Инджев, 2016 година, които по-късно намират поле за изява, за разпространение изобщо в книгата на Ева Соколова. Именно на тази книга се позова с нощи разговора ви с Лора Крумова, която каза, че изследването на Ева Соколова доказвало, че ролята на граф Игнатиев в обесването на Левски. Знаете ли, аз пак ще повторя още веднъж. Наистина ми е изключително неприятно. Аз от една страна искам да ви благодаря за това, че толкова бързо реагирате, защото наистина на тази мръсна клевета и посегателство срещу българска национална памет трябва да се сложи край веднъж за винаги, но от друга страна много е дори когато повтаряш, когато оборваш клеветата, ти започваш с нейното разказване. Аз ви слушам и ви слушам с болка на сърце, въпреки че ние с вас мислим по един и същи начин. Дори самото споменаване на това нещо е гнусно и гадно. Защото никъде в нито един документ на руското посолство не е написано името на Левски.
Те дори не знаят, повтарям още веднъж, по това време, че той съществува. Разбират, че е хваната някаква конспираторска мрежа и правят всичко необходимо да има максимално малък процент осъдени на смърт хора. И те успяват да го достигнат на почти пълния максимум. Но тъй като не са успели на 100%, огромната тежест на еничарската теза е в това, че след като руснаците не са успели да спасят Левски, значи те са виновни за неговото обесване. Разбирате ли? Да. А то по същата логика руснаците са виновни и за падането на България под турско робство, защото не са предотвратили влизането на турските войски в Търново през 1393 година. Това звучи абсурдно. Наистина звучи абсурдно. Но оттам насетне вече се завъртя колелото, защото започнаха да се появяват най-различни неща. Появиха се фалшиви писма на Левски. Има и други неща, които... Нали, появи се едно фалшиво писмо на Левски в интернет, в което се говори как Левски заплашва Любен Каравелов и Христо Ботев, че ще му дреже части на тялото. Ако били докарали, цитирам, миризливия казашки ботуш. Да, няма такова писмо. Никога не е съществувало, но то започна да се появява и периодично се появява и с интернет. Появиха се други фалшификации. Как Руската империя всъщност е взела пари от България за нашето освобождение. Ние сме си платили. Сега тук в различните фалшификации има различни числа. На някои места се споменава 40 тона, на други места се споменава 400 тона злато. Ние сме платили между 40 и 400 тона злато на руснаците да не освободят. Само да кажа, че в момента България няма 400 тона злато. Нямаме толкова, не ни е голям държавен резерв сега в момента. Нали? Какво да говорим за тогавашната бедна българска държава, току-що освободила се бивша османска провинция. Мога да продължа с изброяването на тези фалшификации до немай къде. Една от другите много често срещани фалшификации. Русия е дошла тук, за да защити своя имперски интерес. Истината е коренно противоположна. Русия не е искала да води тази война. Тя не е била готова за нея. Тя е била притеснена, че ако направи война с Турция, рискува война с Англия и с Франция и с Италия, както е станало преди 20 години. Та само 21 години преди избухването на руско-турската война, освободителната за нас, свършва Кримската война, която свършва с разгром на Русия. И Русия губи територии. Тоест руската държава не е искала. И тук обаче не е искала да води тази война, защото не е била готова за нея. Тя прави всичко необходимо, за да реши въпроса по мирен път. Никой не си задава въпроса защо въстанието априлското е потушено април 1876, а руско-турската война избухва април 1877, една година по-късно. Нали, ако Русия имаше имперски интереси, веднага ще използва повода. Аз затова толкова много емоционално реагирах, защото граф Игнатиев е този основният фактор, който прави всичко необходимо, за да задейства руската държавна машина да започне войната. Руското общество по това време, друго нещо, което трябва да се каже. Руското общество по това време, то самото е искало тази война. Почват протести. Между другото, да ви кажа много интересен момент. Първите граждански протести, митинги и демонстрации в Русия са през 1876 година. По повод на това, че българите са подложени на кланета и руският народ, братският руски народ, излиза на митинги и казва: царю, поведи ни срещу турците да освободим братята славяни. Започват тогава славянските комитети да провеждат поредица от митинги, които подписват накрая. Има така наречените депутации или подписки по днешному, където се подписват стотици хиляди руснаци и след това те са изпратени със специални пратеничества от депутати начело, пратеници в Петербург при императора, за да му кажат, че иска да започне войната. Когато в крайна сметка императора се, както се казва, подава, нали, и прави това, което руският народ иска от него, става друго изключително важно събитие. Руската армия по това време е много по-голяма от 250 хиляди души. Тя е милиони. Само че на Балканския фронт и на фронта в Кавказ, защото той има два фронта, нали, руснаците водят и война в Кавказ, на Балканския фронт и на фронта в Кавказ се бият 250 хиляди души. Оказва се, че не всеки може да отиде да се бие там. Има много повече доброволци, отколкото и става проблем. Има хора, които искат да се бият на фронта. Армията е съставена почти изцяло от доброволци. От тези, които са офицерите, 100% са доброволци. 100%. Като почнем от лейтенантите, тогавашните, нали, и стигнем до генералите. Всички са били доброволци. Разбирате ли? Тоест, руският народ излиза на война за нас. И аз като българин, който
дължи съществуването си като човек и като представител на народ, който дължи съществуването си на това изключително самопожертвователно деяние на руския народ, за мен това е черна неблагодарност, която вчера се случи. Разбирате ли? Черна неблагодарност. Това петни мен, петни вас, петни всеки един от нас, достоен българин. И затова реагирах по този начин и затова още веднъж ви благодаря за този разговор, че можем да го направим сега. Фалшификациите на историята не са само в България. Mm-hmm. Това е в целия свят, и в Европа, и в Америка. Всъщност, защо? Кому е нужно? Кому е нужно това? Кому е нужно да не прочетем истината такава каквато е? Вие сте чела гениалната книга на Джордж Оруел, 1984. Нали помните какво казва гениалният англичанин? Той казва така: който контролира историята, контролира... Нали, който контролира историята, контролира миналото. Който контролира миналото, контролира бъдещето. Точно така. И затова постоянно се сменя разказът за историята. Ние сега в момента с вас сме свидетели на фалшификация, която се извършва последните няколко години по отношение на историята на комунизма в България. Ние, които сме живели по това време, знаем, макар че аз бях на 10 години, но все пак имам достатъчно ярки спомени от това време. Знаем какво беше времето. Не беше черно-бяло. Имаше много несъвършенства, много недостатъци, но имаше и много предимства. Сега нас се опитват да ни убедят, че няма никакви предимства и че ние сме умирали от глад. Разбирате ли? Ето ви пример, в който се подменя не историята преди 100 години, а живота ни. Живота ни. Точно. Нашия собствен живот се подменя. И бита ни, в които всички знаем как сме живяли. Те се опитват да ни кажат, че не е така. Че това, което ние помним, и пак отново опираме до 1984 година. Нали? Помните, когато го караха, нали, Уинстън, главният герой, когато го измъчваха, го караха да каже: спомни си вчера какво си ял. И той в един момент от толкова много бой всичко останало, в момента не може. Казва: какво съм ял? Какво ти кажем това? Да. Това е смисъл. При нас се случва същото нещо в момента. Има желания, и то на общинско ниво, улица Граф Игнатиев да бъде преименувана. Трайчо Трайков, преди да стане министър, в качеството на кмет, общински кмет на София, вече е внесъл такъв документ. Какво правим от тук нататък? Това беше отхвърлено, обаче много позорно, защото също нещо се случва и на други места. В Варна пък имаше нещо много по-неприятно. Във Варна е направен първия паметник на Граф Игнатиев в България. Който е посечен. Той първо беше залят от някакви еничери с боя. След това беше почистен и еничерите решиха да го изкъртят. И го изкъртиха. Да. Знаете ли, този паметник, аз ще кажа няколко думи за него, защото съм от Варна. И сега, между другото, в сряда ще използвам вашия ефир, за да поканя всеки един честен, почтен, свободен варенец да дойде в сряда в 12 часа на паметника на Граф Игнатиев. Той е на центъра, в градинката между операта и театъра, за да можем да поднесем венец и да кажем няколко думи за делото на големия българофил. Може би един от най-големите в историята. Този паметник той е първият паметник на Граф Игнатиев не само в България, не само във Варна, но и в света. Има други много повече след това. Направен е при живе на Граф Игнатиев. И когато Граф Игнатиев разбира за него, се в буквалния смисъл на думата разплаква, защото това е наистина огромно уважение към него. България го е обичала. Той е наричан графът на българите, князът на българите. Между другото... Има заслуга за паметника на Шипка също. Точно така. Между другото, друга любопитна история. Когато България се освобождава и трябва да се избере княз, Граф Игнатиев вече е пенсиониран. Знаете ли каква е причината за неговото пенсиониране? Разбира се, той е пенсиониран с почести. Да. Той е пенсиониран с почести, не е заточен. Но причината за неговото пенсиониране е руският цар Александър II, въпреки че оценява неговите качества, в един момент започва да не кажем да се страхува, но да се притеснява от това, че графът се здобива с огромна популярност в Русия. Той се превръща в първият граждански любимец на руското общество. Вторият след него с подобен мащаб е генерал Скобелев, Михаил Скобелев. Друг герой от руско-турската война. Царят решава, че времето на политическата дейност на графът е приключило и го пенсионира. Когато го пенсионира, обаче това идва добре дошло за българите. И те започват да го желаят за свой княз. Той си купува имот във Видинско и иска да се пресели да живее във Видинско. Те почват да го желаят за княз. Разбира се, руснаците нямат нищо против, но всички велики сили са били против, защото те са се ужасявали от мисълта, че един такъв дипломатически гений би могъл да стане княз на българите. Разбирате ли? Да. Той, между другото, има в своята история много любопитни моменти. Преди да стане посланик в Османската империя, е бил посланик в Китай.
Когато избухва едно въстание срещу манджурците, през 1868 година той успява да им помогне да се справят с бунтовниците, но в замяна на това издейства територията на днешния Приморски и Хабаровски край. Това е най-източните територии на Русия, най-по-скоро най-югоизточните територии на Русия в днешния руски далечен изток, където е Владивосток и Хабаровск. Благодарение на него Руската империя се разширява с огромни територии. Той е бил гений в областта на дипломацията. Обичава изключително много България. Той прави чудеса. По негово настояване, между другото, става нещо нечувано. Един българин става руски вице-консул в Пловдив. Това е Найден Геров. Прословутия Найден Геров, който пък Найден Геров оттам насетне прави и чудеса, за да образова българите, за да подпомага българските възрожденци. Помага за това, когато имало осъдени българи, те да бъдат изкарани от ареста и така нататък и така нататък. Той е бил с руско гражданство, бил е руски вице-консул, но на практика е един от най-големите и будни българи. И това е пак заслуга на граф Игнатиев. Заслуга на граф Игнатиев е и момента, в който се обявява българската екзархия. В началото, когато започват сблъсъците по църковния въпрос, граф Игнатиев още се ориентира в ситуацията, защото той е току-що дошъл, както се казва в България, в Османската империя по това време. Но когато вижда на къде отиват нещата, веднага застава на страната на българския народ и с неговите дипломатически умения успява да издейства фермана за създаването на екзархията. И Али Паша казал тогава, който е бил великият визир по това време в Османската империя, казва, че не ме е страх толкова много от султана, колкото от граф Игнатиев. Ето ви все примери, които показват до каква степен този човек, наистина, той е на края на живота си по-българин от българите. Най-големият българофил в историята. Наистина няма по-голям от него. Той е човека, който е начертал Сан-Стефанска България. Той е авторът на българския национален идеал. Един от хората, заради които ни има още като държава и като народ, защото ще направя една спекулация. В историята няма ако. Но само си представете за секунда какво би се случило, ако не бяхме освободени през 1878 година. Арменските кланета ужасните арменски кланета, арменския геноцид, който османците извършиха над арменците в Анадола, в резултат на което Армения днес това е все едно от България да остане половината Софийско поле, не цялото Софийско поле, половината Софийско поле, щяха да бъдат предшествани от много по-тежки и зловещи български кланета. Защото арменците са в задния двор на империята, а ние сме в, както се казва, пред входа й. Буквалният смисъл на думата. Историята винаги трябва да бъде четена на базата на фактите. За съжаление, днес наистина фактите се опитваме да ги четем така според политическата конюнктура. Не е било. И друг път е било така. Има още едно име, което се споменава и с което се иска да бъде изчегъртано от историята. Александър Невски. Значи, заедно с граф Игнатиев върви така сериозна атака в обществото да бъде сменено името на най-голямата българска катедрала. Ще се случи ли такова нещо? Не, защото патриаршът е против. Българският патриарх, негово светейшество Даниил, е против. Господ здраве да му дава и дълголетие начало на българската патриарша. Така че това няма да стане. Но те, като знаят, че това не може да стане, решиха отново същите тези еничари, които искат да сменят името на улица Граф Игнатиев, да сменят името на площада пред Александър Невски. Да. Но това не мина също в парламента. Тоест не в парламента, в Общинския съвет в София. Да. Там отново имаме подмяна на историята. Тези хора стигнаха дори до там да отричат въобще съществуването на Александър Невски, че той е някаква измислица съвременна. Той е известен с това, че в момента, в който руските земи са нападнати от изток от монголите, на запад ги атакуват шведите и немските кръстоносци. В рамките на 2 години, 1240-1242 година, той успява да разбие и шведите на Ярла Биргер и кръстоносците, като едната от битките, която се случва на леда на Псковското езеро, е особено чудовищна, защото там той избива почти цялата кръстоносна армия и те в следващите около почти 100 години не смеят да погледнат към Русия. Може би това е причината, поради която тези наши съвременни еничари толкова много го мразят, защото в крайна сметка той е воювал с кръстоносците. Те по същата логика трябва да искат да сменят имената на улица Цар Калоян на град Цар Калоян, който е изтребил кръстоносната армия при Одрин. Така че всичко това е наистина проява на много тежък еничарски синдром и най-важното нещо, което е на черна неблагодарност. Аз ще разкажа една лична история.
от моя живот. Не, тя не е от моя живот. От историята на моя род. Моя прапрадядо се е казвал Костадин Тодоров Костадинов, както се казвам аз. Роден е 1870 година в странджанското село Крушево. Там са заселени българи рубци, така да се казва етнографската група рубци, от средновековието още. Когато се подписва Сан-Стефанския мирен договор, Крушево е вътре в него. Но когато се подписва Берлинския мирен договор, Крушево остава на 2 км южно от границата. И остава в Турция. И съответно, в момента, в който се подписва Берлинския договор, руските войски започват да се изнасят. Когато се изнасят руските войски, след тях идват башибозуците. И почва сеч. Крушевци не са успели да избягат сечките. Тези, които са останали в селото, са били изклани до крак. Но по-голямата част успява да избяга. Семейството на моя прапрадядо е избито. Той остава самичък. Дете на 8 години. Бяга в гората. Никой не знае какво се е случило и как се е случило тогава. То, както се казва при нас информацията, знаете, родовете, за съжаление, ние сме много небрежни към родовата си памет. Ние българите имам предвид. Но няколко дена той се скита самичък като диво зверче вътре в гората. Преследват ги през това време башибозуците. Той не знае на къде да се насочи. Няма представа, оживели ли са неговите роднини, семейството му, баща му, майка му, може би имал брата и сестри. Не знаем това нещо. В крайна сметка, няколко дни по-късно го намират руски казаци, които са патрулирали в граничния район. Заедно с други негови съселени, те ги спасяват, карат ги в Бургас. Там започват да ги групират в големи бежански лагери, където идват и други такива като тях бежанци. Голи, боси, започват да се грижат за тях и им предлагат да ги заселят в района. Крушевци обаче решават, тъй като е много близко до границата все още, че ще продължат на север. Правят един керван и тръгват на север покрай морето. Не знаят къде отиват, но просто максимално далече да бягат от турците. Минават през морето, минават през Стара планина, продължават на север, стигат до долината на Батовска река, която отделя Добруджа от Мизия, така да кажем. И решават, че ще се заселят там. Моя прапрадядо създава семейство. Има 4 деца. Едно момче и 3 момичета. Момчето кръщава Тодор на своя баща, очевидно. Той също създава семейство. И той на свой ред има 3 деца. Единият от синовете си кръщава Костадин на своя баща. Това е моят дядо, който също има семейство, създава 3 деца, 3 сина, големия син Тодор, моя баща. Той кръщава мен на своя баща. Да. Моя големия син се казва Тодор и аз го кръстих на моя баща. Ето ви една история на едно абсолютно обикновено българско семейство, което нямаше да съществува и нито един от нас нямаше да съществува, ако нямаше българска държава и ако в онзи момент руснаците не бяха спасили моя прапрадядо. Да, и това е историята не само на мен. Това е, предполагам, историята на милиони българи още. Аз не съм специален в това отношение. Нямаше да ни има като народ. И един от виновниците за това да ни има като народ, който сега да плюе на паметта на този велик българофил, е граф Игнатиев. Да, може би затова толкова емоционално реагирахте с нощи. Няма как да подходя по друг начин. Разбирате, аз бях шокиран. Не знам, сигурно ме е проличал. Бях шокиран. Не можах да повярвам на това, което виждам и чувам. Не можах да повярвам. И аз си дадох шанс. Извинете се. Тя още по-голяма наглост. Няма да се извиня. Що за наглост? Тези хора живеят с мисълта, че те са последната инстанция. Те са... Знаете ли, между другото, кое е обаче още по-гадното и гнусното? Разбрах, че с нощ се наградили. Същата тази особа е била наградена за приноса си в журналистиката. Не знам, наистина. Аз разбрах днес. Не знам да е била. Била е наградена. Имало е награди 2. Едната е била на Кевор Кеворкян, който безспорно доайена на българска журналистика заслужава, меко казано заслужава. Другата обаче на същата тази особа. Да. Какво да кажа? Нищо не мога да кажа. Но всеки, в край на кращата, всеки отговаря за думите и точно за поведението си, особено пък в ефир. Но някак си трябва да завършим този разговор. Историята, тя винаги влиза в всички политически престрелки, в целият ни живот. За съжаление, пак казвам, четем не както трябва и четем не с това осторожно око, което би трябвало да бъде. Смятате ли, че в тази кампания, тази история в някаква степен ще има своето развитие?
Ами не знам, честно казано. Аз днес изпратих едно писмо до Нова телевизия, в което искам от името на телевизията ръководство да поднесе извиненията си, защото това не бива да се оставя безнаказано. Тези хора, нали знаете как се отваря прозореца на Овертон? Те го отвориха вчера. Да. Тези хора утре други ден ще почнат да говорят и много по-гнусни и гадни лъжи за нашата история. И точно поради тази причина очаквам наистина извинения от Нова телевизия, защото това е национална телевизия. Аз вчера го казах няколко пъти. Не може. Сега разбирам да е, примерно, верно, те са национална, те са частна медия, нали, но аз разбирам някой човек да го каже в гаража си, където си е направил подкаст. Нали. Да. Тогава той е един обикновен маргинал. Но когато говориш в предаване, което се гледа от милиони хора, защото ти имаш национален ефир и си едната от 3 национални телевизии, това те задължава. Позицията задължава, ранга задължава. А те просто вчера извършиха нещо непростимо. Не знам дали ще отговорят, но ако не отговорят и ако не предприемат някакви действия за извинение, смятам, че трябва да се подходи по друг начин към телевизията. Не може по подобен начин една национална телевизия да руши националната ни история и да се гаври с националната ни чест, националната ни памет, националното ни достоинство. Не е правилно това. Меко казано не е правилно. Аз мога да бъда много по-радикален и остър. Между другото, знаете ли, най-голямото признание за правилността на моята реакция вчера и за думите, които казах и зад които заставаме, реакцията, която виждам, че в момента залява българското общество. Няма някой, който, като изключим, разбира се, отявлените иничери от ППДБ, няма някой, който да защитава обратната теория, освен ако не е наистина еничери. Да, така е. Аз ви благодаря за това, че дойдохте. Благодаря ви за поканата. Най-важното е, че дадохте тези исторически факти, които просто може би нямаме време да прочетем, може би не искаме да прочетем, но така или иначе трябва да ги имаме и трябва да ги знаем от нашата история. Така че благодаря и успех! Благодаря.